Добър ден! Гледате новините на канал 3 в сряда на 8 май. Румънските власти предадоха петимата български граждани, задържани в северната ни съседка по аферата с телефонните измами. Това се случи и тази сутрин на граничния пункт Дунав мост. Според наблюдаващия прокурор, сред тях не е тартора на групата. Петимата са с обвинение само за участие в престъпната група у нас. Кога ще бъде предаден и шестия обвиняем, все още не е ясно. Петимата задържани са на възраст от 24 до 36 години и се конвоират към арестите в София. След това ще им бъдат предявени постановления за привличане в качеството им на обвиняеми. Те демонстрират висок стандарт на живот, затова наблюдаващия прокурор е назначил и проверка на ДНСК. Това е една от най-големите организирани престъпни групи за телефонни измами, разбита от прокуратурата. Тя беше неутрализирана при операция на територията на София, Велико Търново и Румъния в средата на април. Основният свидетел Бисер Лазов продължава да разплита схемите, по които банкерът Цветан Василев е източвал КТБ. На заседанието днес Лазов заяви, че през 2012 година Василев го е информирал, че капитала на банката ще бъде увеличен с 5 милиона лева. Средствата ще ли да дойдат от кухите фирми, управлявани в онзи период от самия Василев. На 16 май 2013 година капиталът на Корпоративна търговска банка действително е бил увеличен. Тогава били отпуснати още 3 нови кредита за общо над 30 милиона лева, посочи още Лазов. А средствата били насочени към чуждестранни юридически лица. По това време офшорни дружества на Василев имали открити сметки в КТБ. Апелативният специализиран наказателен съд пусна под домашен арест отстранения кмет на Младост Десислава Иванчева и заместничката й Биляна Петрова. В мотивите си съда посочва, че няма опасност двете жени да се укрият. Днес Иванчева се яви с нов адвокат в съда. Вече ще я представлява Николай Хаджигенов. Десислава Иванчева и Биляна Петрова бяха осъдени от специализирания наказателен съд на 20 години и 15 години лишаване от свобода. Петко Дилгеров пък получи 12 години лишаване от свобода. На 15 април специализирания съд призна за виновна отстранения кмет на район Младост Десислава Иванчева за искан подкуп от Александър Ваклин в съучастие с Биляна Петрова и Петко Дилгеров. Съда реши, че Иванчева, Петрова и Дилгеров са виновни и на тримата им бяха наложени глоби обща за 37 000 лева и забрана да заемат държавни длъжности. Присъдата е на първа инстанция, а адвокатите и на тримата ще обжалват. Районната прокуратура в Карлово поиска задържане под стража за тримата роми, обвинени за вандалски прояви в село Кърнаре. Според обвинението, действията им се отличават с изключителна дързост и цинизъм. В нощта на 4 май те нахлуха с ножове в заведение в село Кърнаре по време на бала на дъщерята на собственика на ресторанта. След като не били допуснати заради частното парти, се върнали с още роми и изпочупили ресторанта. Стабилно е състоянието на четирите пострадали деца при катастрофата в София. Това съобщи началника на Пирогов, професор Асен Балтов. Пострадалото момче е претърпяло две операции на коляното и глезена. Далото при вчерашният инцидент момиче вече се лекува у дома. Предстои изписване и на друго от момичетата. Без опасност за живота и стабилни са момчето с фрактура на крайниците и 17-годишното момиче с наранявания в областта на таза. Днеска предстои пък операция на момичето, което е с чупване на таза и подбебицата. Като цяло са контактни, адекватни и без опасност за живота. А какво предстои от тук насетне? Имате ли информация? Предстои естествено възстановяване, което ще трае малко по-дълго, но предполагам, че в рамките на една седмица ще имаме по-голяма яснота за тяхната прогноза. Очакват се резултатите от пробите за алкохол и наркотици на шофьора на катастрофиралият автомобил. Той с пътничката му останаха невредими, въпреки че колата им се преобърна в Перловската река. Инцидентът се случи вчера на обяд на оживено кръстовище в София. По първоначална информация водачът е загубил контрол на управлението, след което е блъснал тинейджерите. По данни на полицията, той има регистрации за 4 пътни нарушения, включително за превишена скорост. Разследването продължава.
Няма пряка опасност за живота на Павел Васев, който от снощи е в болница Пирогов. Режисьорът беше транспортиран от Москва с правителствения Фалкон, а заради преживените 4 инсулта му предстои и сериозна рехабилитация. Режисьорът Павел Васев беше транспортиран от руската столица с правителствения самолет. Това се наложи заради изключително тежкото му състояние, което доведе до няколко отказа на московските лекари. Той да пътува по земя. А след постъпването на Павел Васев тук в Пирогов, лекарите установяват, че въпреки дългия му престой в московска болница около 4 месеца, общото му състояние е добро и няма пряка опасност за живота му. Организацията по отношение на транспорта е била перфектна, коментира завеждащият отделението по невро-реанимация на Пирогов, доктор Красимир Бинев. Той предупреди, че предстои сериозна рехабилитация за режисьора. Предишния ден бяхме подготвили самолета, който не е оборудван с необходимата апаратура, кислородни бутилки и така нататък. Го оборудвахме. Вчера сутринта в 8 часа чакахме да ни разрешат излитане и чакахме да излети папата, и след което ни пуснаха и нас. Стабилен е по отношение на това. Диша през трахеостомна канюла. Така по отношение на съзнание има някакво съзнание, но подробности около това, те все пак са си така по... Все още си е критично състоянието, но е стабилен. На фона на това критично състояние е много стабилен. За тежкото състояние на работещия в Русия режисьор се разбра преди няколко месеца. В инициативата за връщането на Павел Васев у нас се включиха политици, Министерството на здравеопазването, премиера и сатиричния театър. Правителството отпусна 27 милиона лева за нова болница в Ямбол. Новината съобщи още вчера министър-председателят Бойко Борисов по време на среща с ръководството на многопрофилната болница за активно лечение Свети Пантелеймон в града. Със средствата ще бъде осъществено преместването на болницата в нова сграда, която все още е на груб строеж. Болница Свети Пантелеймон трябва да се премести в новия сграден фонд в рамките на година. Това възложи премиерът Бойко Борисов на днешното правителствено заседание. Сроковете, с които се ангажира лечебното заведение, са малко по-широки – до година и половина. 40 години от първата копка, от хилядите сгради, започнати и недовършени на времето, но мисля, че сега параметрите на държавата са по-добри и можем да го позволиме. Това се случи. И 17 павилиона, да пази Боже да си болен там. Така че се надявам в рамките на година да приключите с болницата. Здравният министър Кирил Ананиев отчете плюсовете от днешното решение на Министерски съвет. Ще се подобрят условията на труд и обслужването, ще бъдат привлечени нови специалисти, а над 120 000 пациенти от областта ще се възползват от най-съвременните методи за диагностика и лечение. Лечебното заведение разполага с структури и дейности единствени в Ямболска област. Акушеро-гинекологично отделение, неврологично отделение, урологично, ортопедично, инфекциозно отделение по трансфузионна хематология, обща хирургия, съдова хирургия, павилионният тип, както казахте вие, на лечебното заведение, крайно амортизирания сграден фонд, влошените битови условия, въстествено старялата легова база и затруднените комуникации между отделение и лаборатории затрудняват дейността и конкурентоспособността на болницата. Новата болница ще бъде разположена на обща площ от 32 000 квадратни метра в 10-етажна сграда с капацитет до 250 болнични легла. Предвижда се и строителство на инфекциозно отделение върху около 2000 квадратни метра. След заседанието, кметът на Ямбол Георги Славов благодари на всички с заслуги за реализирането на проекта, който е и негова кауза от 2008 година насам. Първо да благодаря на премиера Борисов и Министерски съвет за осигуряването на тези 27 милиона лева, жизнено важни за довършването на новия болничен комплекс на болница Свети Пантелеймон Ямбол. 2012 за първи път се получи пробив и стартирахме проекта. След това, за съжаление, беше спряно следващото правителство, но към днешна дата е факт, че с осигурените средства, с вече готовия изготвен проект.
Паралелно с преместването ще се реконструира и спешното отделение към болницата на стойност 551 000 лева. Извършва се и ремонт на центъра за спешна помощ в Ямбол, за който са отделени 482 000 лева. Двата допълнителни проекта се финансират с евросредства. Това беше по-важното до този час. Новините в развитие следете на сайта ни, канал3.bg. Хубав и успешен ден от целия екип!